Да, это скачет. Майко. Немає турбуленция. О, у тебя за 4 человек. Не да, собачь 4. Кафир. Крыста. Бьё эту сечку. Нави мишки. Сандра, ты видишь? Това ще бъде. Това е за по същество да се говори. Избийте ги трима реда джут. Но това то ще живи. Бога зна. Не си знаят какви са рибари. Това беше като по учебник. Колко момчета има живи още? Не отидете повече. Много са там, няма смисъл. Връщайте се, взимам шхуната и тръгваме. Добре, ще извадим голова, ще щупиме. Нека и да карам шхуната или да ви я пусна на вас? Карам пусна. Пусни. Пуснал се на. Бързо. И си избутам от тази шхуна. Водовъртежа е тук точно. Той ни помага, бе. Я чукате. Минете малко по-напред. Давай. Който остана, вади лодки и излизате. Не, няма, не мърдайте, че ще спадат хората. Вало, какъв е плана? Не сваляйте платната, хора! Платната... Пусна. Така, плана е да излезем възможно най-далече от тях, за да не могат да стигнат бързо и след това трябва да претоварим. Ако има някой, който може да го цели, той ето е въздуха, го свалете. Някой ни гони ли отзад? Да. Той опада. Той падна. Може да го убейте отзад. Не, не го гонете. Кажи го. Пусни и гориво, бе.